Campioni, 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 campioni. Децата от школата на Велбъш, родени 2007 година, постигнаха изключителен успех на силния турнир Несебър Къп. Възпитаниците на треньора Юлиан Кръстев спечелиха над преварата, след като във финала победиха с 2-0 Тимът на Септември София. И двете попадения отбеляза Кристиян Милков през първото полувреме на двубоя. Така кюсендилските таланти вдигнаха купата и се окичиха с златните медали на победители. Ами емоциите са положителни, щом сме първи завършили в класирането. Винаги емоциите са положителни. Хубавото е, че бяхме на морето, турнира беше прекрасен, участваха 8 отбора, бяха разпределени в две групи, така доста равностойни. Но волен съм най-вече от целият отбор и от това, което правихме на тренировки. Мисля, че около 70-80%, знаете, че винаги 100% не може да се получат от нещата, но 70-80% от това, което тренирахме, го приложихме и в турнира, което е много радващо. Кюстендилци се класираха за финала след две победи и една загуба в предварителната група. Велбъш стигна до успех с 2-1 над Шумен и 5-1 над отбора на Победа София. Поражението дойде срещу Тимът на Витоша 13 с 0-3. Всички са много радостни. Повечето от родителите, които ни подкрепяха през цялото време, бяха много доволни, подкрепяха ни до край. Децата се раздадоха, което е много важно. Отбор на Септември, да, наистина добър отбор, но това, което говорихме, пак казвам, преди, най-вече преди да започне турнира и по време на турнира да бъдем сплотени, да бъдем колектив, се получи на терена и затова успяхме да спечелим и финалния матч. С по три попадения, футболистите на Велбъш Кристиян Милков и Дани Бацанов станаха голмайстори на турнира. Техният съотборник Виктор Йорданов пък спечели индивидуалната награда за най-много асистенции. Хубави емоции изпитахме. След всички се борехме до край, защото знаехме, че ще можем да спечелиме. И беше напрегнато. Бек нямаше слаби отбори. Силна ли бе конкуренцията? Да. Срещу кой отбор изпитахте най-големи трудности? Най-големи трудности, защото и ние недобре играхме третия ни матч, защото Витоша ние тогава паднахме. Но и също Септември финала и срещу тех беше силен и труден матч. Очаквахте ли да спечелите този турнир? Такива ли бяха нагласите? Такива бяха нагласите. Ние винаги където отиваме, само за победа мислим. За децата на Велбъш, родени 2007 година, предстои участие на традиционния турнир в Кюстендил, който се организира от областният съвет на Българския футболен съюз. Над преварата на 10 септември на стадион Осогово, като в нея ще участват и отборите на футболен клуб Кюстендил, Марек Дупница и Пирин Благоевград.